Айде флора да видим. Да? Трябва нека. Първи и втори? Да. Той може да е са тук, обаче трябва да вземе ямо. Страхил може да ти пази страх. Да. Айде да направим и хлоре. Добре. Ако го подведеш. Да, има го и този момент. Това просто ще драпнеш един глас и е са набутен формативно и... Върху парчето. Теглите. Знаеш го, Само в началото трябва малко по-тихичко да удреш и след това на втория куплет вече. Ще стане по-бързо, отколкото очакваш. Иво. В началото Да свърши вече. нежно, спокойно. Да. Нежно, спокойно. Това може да го си. Не. Да ти ги осъди още нещата в крана, седни и чуй да направим пробата както чуеш. Добре. Гери, който ще запише един глас. Ще ти взема текста, да си знам да съм. Не питай.